Много ми се ходи до LA и вече ме чака там. Например, вокалният педагог на J-Lo и Селена Гомес. Леле! Да. Това истина ли? Да. Наистина отиваш в Наистина. LA? Наистина. Страхотно! На добър час! Water so deep, how do we breathe, how do we collide? So we stay in this mess, this beautiful mess tonight. Според мен това спокойно може да се превърне в сериал, направи го на серии. Първа, втора, трета, четвърта, пета, според мен ще имаш 3 сезона. Абсолютно! 3 сезона с 4 статуетки. И сега Аз какво? тук правя тренировки. Моля ви хора, дайте повече награди на Крис, защото има нужда от бицепси. Разбирате ли? Виж такъв съм слаб. Крис, Да, трябва да дайте ядеш го повече. да вдигам. Абе, явно се много чувстваш? нямам статуетки да дигам. Тук не може, с момчетата се виждаме, говорим си. Дигнахме левела с момчетата и много съм горд, че съм българин, защото българската музика наистина всяка една година става все по-яка и по-яка. И мога със сигурност да ви кажа, че след една година ще е още по-яка и ние с Павел Венци ще ви ги осигурим. Ще ви го осигурим. Казахме си го това с всички колеги, с които бяхме на днес, маста, номинирани за песен на годината, но го мислим и за всички, с които бяхме цялата вечер. Много яка българска музика през изминалата година. Това е най-голямата награда, това е най-важното. 4 броя очакват ли си, момче? За първ път съм номиниран и преди една година не съм и мечтал дори за една. Мислех, че никога няма да изляза на тази сцена. Сега имам 5 номинации и 4 от тях ги взех. И то в същата година дебют и БГ изпълнител. В смисъл, това е нещо ново, обаче най-доброто в годината. Не го очаквах. Наистина много ви благодаря за това, че сте гласували. Това, което ме радва е, че не са 5. Не знам как ще да ги държиш. На главата. Има си съдба, виж, смисъл, всичко е премерено. Всичко е както Всичко трябва. е баланс този живот. Да, Еми- красотата е в симетрията. Сега се забавлявайте. Много Отивайте. ясно.